Здравейте, потърсенето. Аз съм Кот 98 и ние ще играем за втори път. Ето с някаква игра Спартания. Както виждате, ние сме трима играчи, някъде е правилно. Само да видя, пази няма много. Да виждам. Аз пък и ще пробвам да дигна левел 5. Да видим. Это с армия. Надявам се да ме чувате. Напишите в коментарите как ме чувате. Добре или зле. Защото аз се оправям. Янко пръщика. Телевизионно. Покук. Ето сме доста паричка. Един умрял. Видеото ще ви обучи направо. Левел 5. Не знам даже. Дори пушим. Я скучу. Дори хората тук нататък не използвам пушинките. Да видим друго. Да видим по колко секунди сега. 65. Пак нещо. Смисъл момчето личи армията. И победихме. Аз няма съм като другите лайкит. Сигурно го познавате. Лайкит, другия как беше, не знам, забравя го. Няма да бъдете по една битка. Аз съм като другите. Само като мене си. И отново спечелихме. За сега двама са умрели от двете битки. Няма сега ги опритвам. О! Видих ли го? Какво да правим сега? Много храна. Искам да продам, как? Не знам. Където май не може. Куда ще купя? Май трябваше да редим всичките да са на първи левел. И те всичките са на втори левел. Да, ето. Добре, като мислил съм, никой още не ме е нападнал, като е добре. Да.
15. Така. Това колко да събираме. Някой са по едно, което е яко. Коти градус 70 лева е про. Аз съм на последно. Мето наистина трябва да е така. Днеска съм се изтеглил. И викам туска са живи да спирам видеото. Да. Ай, сега ще го спра. И ти бежа ти видео. Аз съм Корти68. Абонирайте, дайте един лайк на клипа, ако сте го хади сърли. Напишите един коментар, оставете по един коментар. Аз ще се въпитам по някакъв въпрос. Един въпрос всеки епизод и да. Ще бъдете видео. И чао, чао. До другия клип.